记得我发现我嘴巴都飞巴鲁贝，阿萨米达贝，别说话，你刚跟我说一句，刚跟我说一句，我跟你说，为什么没有去？为什么？都是关着的，谁不得热的他？你妈的，你妈的，你妈的，闷了的，闷了的。啊！哈哈哈哈哈！阿鲁贝，我去，我的鼻子，阿鲁贝，我的鼻子。Ама хикс квадрат минус две парабола. Мало! Мале, чилай! Да го беш фал! Тосак не крах ли е? Той е сак, супер! Ице, тосак няма ти тране. Без деска. Всичко в шоколад! Всичко в шоколад! Миме, обещата не е на лицето! Миме, бе! Ой, Варо, Варо, ти! Идеално! Чакай, път така се! Вало, това мога ли си го сложи на порнофолиото? Защо направих този грях? Валя. Ти си селско момиче. И мишеш на орлак. Имаш вежди и говежди. Варя къде? И въздуха на папор. Гай изляз от мен е кея. И поръчах и поза. Обичам те! Почивка се стрича.